Ти си? Аз ли? Аз. Здравейте. Аз съм Габи, това е Ицо. Аз съм Ицо, това е Габи. Намираме се на централния плаж в Бургас, където за пета поредна година ще се проведе най-големия фестивал в България. И най-якия. В Бургас. Това са правилата. Всеки, който носи ножове, апарати, пистолети, просто да ги остави някъде, където може, да си ги вземе после, да не ги забравя. И 30 годишна звукозаписна техника, също така да не я носи. И да се кефите. И да влизаме. И така, вече сме първа спирка. В фестивала. Минали сме огражденията и сме влязли всички. Има хора, които ще ви информират за всичко, което имате нужда. Ми да продължавам. Това е сцената на Джак Даниел и в момента Светло and the Legends правят своя саундчек. Може се опитва да се нагласят. А, зад нас има едно гигантско нещо, което не съм много сигурна как се казва. Това е Патрома. В момента изравнява целият терен, за да може максимално много хора да се съберат до вечера тук. Тук значи се събират според мен някъде около 800 000 човека минимум. И те трябва да ги има и тази вечер и другите. На сцената на Джак Даниел, защото програмата е много силна. Тук ще видя някой от най-любимите ни български изпълнители. Дайте се да бъдат тук максимално рано, за да не изпуснете тази уникална вечер. Здравейте отново, това зад нас е колата на Нисан, която извозва нас. И звездите. И звездите. И звездите. И е така наречения обещан хонорар от шефовете ни, които казаха няма проблеми, получавате, трябва само да събереме кой модел. Има няколко разположени в целия фестивал, може да ги видите, да ги харесате и да ги разгледате. И ние после ще изберем една от тях. Това е Solar сцената, където всеки, който иска да скача, може да скача. Еми, много е шумно и вятъра, нищо не чуваме. Нищо! Всеки ще бъде раздадена такава програма, която да сверява. Харесва ми, не ми харесва. Това, където в момента се намираме, е палатката за всички VIP къмпингари. Също вътре може да има нещо по-късно. Ние още не знаем. За всеки, който иска да пали лулата на мира, е добре дошъл у дома. В Пончо кемпа. Хайде да продължаваме напред! Ще има да видим още много-много неща. Трябва да си довършим тура. Здравейте, това е да темпа на светия VIP, през който ние ще ви заведем. Това е реновирана сграда, която до сега никога не съм забелязвала. До сега изглежда доста добре и вътре ще се помещават всички VIP персони, които ще гостуват на фестивала тази вечер. Това сега ще влезем вътре. Червеното клинче още не сте го сложили, но ще го сложат. Аз обещавам, гарантирам. Супер. В момента се намираме на VIP терасата. Да, където всеки, който може да бъде тук, ще гледа необезпокоявано мейн стейдж от този ъгъл. Както ще мога да се наблюдава цялата публика, морето е отсреща и въобще общо взето от тук се вижда целият цвет. Казва, колко е голяма ето тази огромна сцена за мен. Тя е много голяма. Колко? Голяма е. Колко? 26. Фронт, страна 18. Височина от пода до горе 14 плюс 6, 20 метра. И да те питам, ще оправи ли се челна стойка отгоре на върха? Никога. Окей, благодаря. Това е мейн стейджа. Което е зад нас, сега дойдохме тук да ви покажем всъщност мястото, на което ще се случват най-големите събития. Headliner. През тези 3 дни. И да ви покажем какво е да си на мейнстейдж, какво представлява вътре оборудването и въобще как изглежда. Какъв е живота на сцената? Да. Последни приготовления и сме ние. Да, още малко става. 18 часа всички да са на входа. Пече. Силно пече. Е, сега разбирам защо се случила. Така. Лука Боси. Това е мейнстейджа на Spirit of Burgas. Най-силният фестивал.